Am scăpat pe-n banicică. Emu se muci de fucara din jeton. Că fă-ți mi s-a luat, fă? Na cuie. Da, eu znam, la život ți-ai scurt. Hai să počul! Vlastná chora, dnes je 28. februári, vtorník. Moment sme pred Ring Mobile. Teda sme došli sa Sašu, človeka zad kamerata, dnes pijem po jedno kafé. Принципно много благодаря, така Еврах тук що се събуди, ще му дадем един час да се оправи, след което направо се запътваме към тях да се оправим за клуб Оникс. Сега ще снима как малко го респектирам на бокс. Абе, да. Стивай всичко, брат. Аз имай всичко. Играем без Джо Фрейзър. Опа. А как да падна последната секунда, бе, брат? Сваля си. Чил. Хайде, 6. На второто вдигане се дигам по-бързо от тебе, на първото. Това нормално ли е? Ти искаш май пак да чилиш. Пак той пак иска да чилва. Толкова чилваш, бе. Толкова ти си чилваш, бе. Сес, бам, бам. Вок. Дай, брат. Така, този път вече без да се лигавиме. Оправили сме се, облекли сме се. Вече тръгваме към Пловдив. Първа спирка, трябва да вземем мемката. След като вземем мемката да я измием. След което направо към Оникс клуб. Аз капвам баничка. Емо се мъчи да вкара един жетон, за да може да измием колата. Не влиза жетона. Влиза жетона. Това е преба. Ти сигурно ще не вкарваш двулевка. Братели, измихме колата, сега чакаме брат ми и тръгваме към Пловдив. Сипахме горило, Его и Красо се качва. Тръгваме, бате, чес, чак! Нещо по-специално ли ще има това вече? Да, признай се, че съм прав. Let's go! Let's go! Yes! Yes!
Ама извън и за една, приятели! Аз се пак се връщам. След малко ще има много изненади за вас. От Ябрак, обласвете още веднъж за Ябрак, приятели. Браво, Емо! Браво, каня, брат. Че любовта не съществува. Като си Джошо, бъди малко тегав. Здравейте, приятели, току-що свършихме първата част и сега ще се починем малко. Ще пием по водичка и ще продължим втората част. Хората бяха доста добре между другото. Енергично такива бам-бам. Cameraman.